И обърни малко главата. Къде? Еми, към мене. Санче, Санчице, Вики, тя май го прави. А? Тя прави. Бозанче. Ето. Стига. Спокойно. Спокойно. Спокойно, всичко е наред. Всичко е наред. Спокойно. Спокойно. Наред е всичко. Спокойно. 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 Бозанко. Ей, не мога да държа това крак, бе. Пусни го. Спокойно, тате. Бозанче. Спокойно. Слънчице. Спокойно, тате. Спокойно. Спокойно. Всичко е наред. Всичко е наред. Минута. Спокойно. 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 Всичко е наред. Тук съм. Тук съм, тате. Тук съм. Спокойно. Спокойно. Спокойно, спокойно. Спокойно. Можеш ли да ме погледнеш? Добре, добре. Спокойно. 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 Успокой се. Успокой се. Успокой се. Всичко е наред. Стига, стига, стига. Моля те. Моля те. Спокойно. Бозанче. Бозанче. Спокойно, тате. Слънчице. Диша ли, бе? Диша. Ето. Малко посиня. Посиня ли? Ама сега диша. Нищо не виждам. Да, около устата. Нищо не се вижда на тъпия телефон. Ето. Спокойно. Да, виждам, че си анализирал. Дай главата нагоре. Спокойно. Главата нагоре. Спокойно. Спокойно, спокойно. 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 Спокойно, Бозанче. Спокойно. Спокойно. Всичко е наред. Забравих кърпичките. Спокойно. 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 Ама ще слизаме направо надолу. Кръчето надолу, тате. Спокойно. Можеш ли да ме погледнеш? Можеш ли да ме погледнеш? Добре. Добре. Спокойно. Така. Ето ли си? Спокойно. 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 Спокойно, тате. Спокойно. Спокойно. 3 минути, още 2 и слагам нещо. Да. Спокойно, тате. Спокойно, мама да не слага нищо. Спокойно, успокой се. Успокой се, всичко е наред. Спокойно, без да плачеш. Не е нужно. Тук, спокойно. Всичко е наред. Спокойно. Да, ще изчакаме малко да се оправя направо. Да, ще да. свалим долу. Спокойно, татинце. Всичко е наред. Спокойно, не да плачеш. Спокойно. Спокойно. Тук съм. Спокойно, всичко е наред. Сега можеш да ме погледнеш. Да ме погледнеш мен. Спри, спокойно. Спокойно, тата ще трябва да пръскаме. Можеш да ме погледнеш? Не. Виждаш ли ми пръст ръката? Гледаш ли ме? Добре. А тук можеш да погледнеш пръстчето? Добре. Хубаво. Добре, спокойно. Добре ли си? Бозанче, погледни ме. Вики. Вики. Не е излезнала. Не, просто влезе във втори. Да. Вики. Погледни ме, тате. Можеш ли? А, добре. Добре, чуваш ме, значи. Добре. А пръстчето можеш ли да го погледнеш? Вики, това пръстчето. Виждаш ли го? Добре ли си? Спинкаш ли? Можеш ли да дигнеш ръчичка? Спокойно. Спокойно. Вики. Вече се прехапя. Вики, спокойно, тате, не дей. Спокойно. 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 Дей, тате, внимателно, спокойно. Вики, чуваш ли ме? Вики, Вики, О, не ще Вики. пускам. Вики.
Вики, спокойно, спокойно, добре, 5 слушай ме, минути спи сега. горница, вече не мога да Спокойно, чакам. спокойно. Трябва да се успокоиш. Спокойно, за да ти мине. Спокойно, добре, няма страшно. Не дай да плачеш. Спокойно, слънчице, спокойно. Успокой се, всичко е наред. Не дай да плачеш. Спокойно, всичко е наред. Стига. Тук сме. Не дай да плачеш. Спокойно, миличко. Слънчице, стига, спокойно. Спокойно. Не дай да плачеш. Успокой се. Не дай. Боли ли те? Така. Боли ли те? Не, добре. Стенцето. Добре, не дай да плачеш. Няма защо да плачеш. Спокойно, всичко е наред. Спокойно. Успокой се. Пусни се. Успокой се. Спокойно. Ето това е. Не дай. Няма защо да се тревожиш. Всичко е наред. Спокойно. Вики, Вики.